И така, здравейте всички от Бог 7, аз съм Гейплей на футбол и това е Евро 2012. Имам матча с Словакия, както избрахте Испания. Матча на Уембли стадион. Уембли. Така всичките футболисти са готови. Ето го Кейр Касиас. Да надолу матча да се развие добре, регулар 5 минути. Нали без това знаете, че аз не му играя много добре. Чафи Алонсо, Пике. Сега подава към Сергия Рамос. Рамос подава към Давид Сила. Давид Сила. Левия бек на Манчестър Сити. Сега тук е Словакия извършват на решения. Сега Силва. Центрирана Силва. Серга Бускац. Звук губи. Сега Урчиля. Нещо много вида футболистите. Шави. Силва. Тръгва напред Силва. Центрирана Силва. Вия. Стана. Пуф. Сега с мяч. Ваза. Слилич. Добре. Стръкван шпагат на Сергей Бускетс. Сега тази за нас. Ох, добре. Ох, мале. Волзак. Аз почти Лазап. Пике, мага тук бърках в футболистите. Сега няма да спа. Хилтам. Волзак. Сергей Бускетс. Сергей Рамос, дай. Подай към Давид Вия. Бързо с топката Давид Вия. Давид Вия. Агуф. Много на... Така Давид Вия. Сега центриране. Сергей. Сергей. Това Бускетс беше ли май? Това Бускетс ли беше, не знам. Но доста добър матч става. Вия. Страшите като е Сергей Рамос. Няма стигна тази допка. Факт е, че за испанците. Испанците. Давид Силва. Силвия. Центриране. Как измислях Силвия? Шави. Пътека Пике. Пътека Пуйол. Върши към Пике. Той към Сергей Рамос. Рамос. Подайка Давид Силва. Дали ще развива таката? Давид Силва. Подайка Шави. Изтрана Шави. Шави пропусна най-блестящия момент. Доста добър. Ето тук Давид Силва направи някои атаки. Шави не успя да вкара. 4-та минута на матча. Вече 1-0. Сега тук нарушение. Трябва да бъде. Тук не стана подаването. Мислях, че мини през всички. За центриране. Волзак. Центриране. Чави. Добре. Кърка си хваща. Пике. И това е края на първото по време. 0-0. Премача. Да видим нашите. И те са 0-0. Първото по време. И четирите отбора играят при равен резултат 0-0. Така. Саша ви подава към Давид Вия. Как ще направи? Давид Вия! Ох, какъв пропуск на Давид Вия! Сега. Хalitам. Пике. Добре. Кирка си е с Шахланин. Си фърля към Давид Силва. Подава към Чави Алонсо. И ние сте златното момче. Беше матча с Португалия. Как бе бил? Центриране! Силва там! Не стига. Топката. Се подава към Силва.
Ментол стопката. Подай към Шави. Шави. Подай към Иниеста. Иниеста. Силен удар на Иниеста. О, мага, бе. Босса, то са много силни удара, бе. Не мога да направим хубава атака. Подай към Шави. Шави, Дивизия! И 1-0! Испания побеждата на Словакия. 70-та минута Дивизия вкарва. Ето това се нарича матч. Сега да направим някакви смени. Дали имаме някакви смени? Виктор Валдес имаме. Торес. Да, Торес ще се появи на място на Силва. Силва, да. А с Фабрегас на Шави. Да, това ще бъде нашите две спини. Ето ги. Шави и Силва излизат, Торес и с Фабрегас излизат. Те ще продължат целия матч. Сега се страхотно центрирана Пуйол със страхотна обава. И това е аут. Никаква доспа нямаше тук. Въпреки че футболистите са искали. Касиас. Подавам към Пуйол. Той към Кедио. Към Чави Алонсо. Ох. Чави Алонсо. Центра на Чави Алонсо. Не стигнаха до... Сега Иниеста тук не си. Автомат тръгна тъпката, само че футболист на Словакия не първи. Сега каква контра? Фабрегас. Подай към Торес. Торес. Даване. Ох. С Фабрегас. С Фабрегас. Ох, така вратар спаси. Но не че Фабрегас може така да открие резултата. Сега Фабрегас центрирана. Центрирана Фабрегас. Там е Серго Бускетс. Нищо не става. Чави Алонсо. Капдидио. Иниеста. Бускетс. Сергио Бускетс! Сергио Рамос. Рамос! Спасяване на вратаря! Сергио Бускетс. Тъпката ми беше много висока. И това е края на матча. Победа. Сега ще видим и нашите резултати. Да, те са едни същия Кроатия и това ние сме на първо място. Така, след тази победа ни прости матч с Кроатия, които ще се борят за първо, ако те ще се борят за второ място. За пърде. Да, матч ще бъде много тежък. А тези ще се борят за трето и четвърто. Така, сейфъм. Да, не харесва епизода, аз бях геймплей на футбол и да, дружене, очаквайте втори епизод.